И така, здравейте приятели, аз съм Цолов от сайта gamepomagalo.com. А днес с вас ще играем една игра, която по принцип пише, че е от Capcom, но не съвсем, защото това е един патч или една допълнителна притурка към патча Resident Evil Mortal Knight. Това е допълнителният сценарий за Лабиринт или Лабиринтът, който дори е в своята демо версия. Това е един тизър. И на мен ми е много любопитно да видим каква е последното приключение, изготвено от този пич, който изготвя тези пачове, Resevil Nemesis 30. Така, Resident Evil The Labyrinth, не се постарал много с да променя основното меню. Кратко, точно изчистено, The Labyrinth добавено долу с червен фонд. И сега, нека да видим какво се случва. Мода е отново Nightmare или кошмар. Така. Каква ли изненада ни чака за тази врата? Отново виждаме, че играем с Ханк. Ханк! Героят, който за пръв път именно в Resident Evil 2 е представен. Така, това е рекламата на Resident Evil 2. Отново ще е скипна директно и... радио! Кой е този герой? Дейвис, има ли някой там? Няма никой. Какво прави тук? Как дойдох тук? И аз не знам, приятелю. Така, какво имаме тук? Имаме, това е зоната. Имаме само... само... какво само? Само ножка. Ножле. Време е да скупим няколко зомбита. Зоната до офиса на шефа Айранс. Така. Имаме копче за скипване на тези на тези анимации с вратите. Какво за бога, чувам радио! О, какви хубави кецове имаш! Бой Богдане! А вие, ако искате да играете този патч и този демо тизър, не забравяйте да го изкарате и да си го изтеглите. Директно го изтеглите, инсталирате и играете долу в линка в описанието на този клип, само от сайта www.gamepomagalo.com. Взимам един магнум, който интересно е без никакви амуниции. И код такова, брат, код такова са. Не знам какво мога да направя, защо ли се казва The Labyrinth? Какво ли се случва тук? Защо той се заглежда в тези зомби? Right in the right motherfucking moment. Тук на пъпа имаш нещо. Стой, оп и горе. Оп, така на брадичката. Точно така, моето момче. Имам ли нещо тук на тези зомбита? Да, имам. Червен скъпоценен камък. Колко интересно, колко винаги ми е било интересно, когато мога да играя една игра. Една игра с съвсем нов сценарий и други неща, които могат да се случват. Играме с Дейвис. Така. Тук няма нищо. Аз да видим дали ще слезнем додолу сега. Отиваме на друго място. Ето, затова се казва The Labyrinth. Вижте, влизаме в оръжейната, която се намираше в мазето на полицията. Лабиринт се казва, защото вратите не отговарят на тези, които са заключено е! На шкафчето пише гранатомет. Има форма на каро, значи ми трябва да ключа с каро, за да взема този гранатомет, което не е лошо като идея, защото аз обичам да имам гранатомет в ръцете. Добре, приятели. О, не! Не! Вземи! Не! Ето, затова уважавам тези игри. Погледнете какво се случва. Пълна комедия! Къде ли ще се появя сега? О, Дейвис, какво по дяволите? Какво се случва тук? Наоколо няма нищо. Намираме се на четвъртия етаж. На последния, т.е. третия етаж на полицейското управление. Колко е интересно. Звук от радио навсякъде. Къде ще отида сега? Какво се случва за бога? Объркан съм! Клер! Бягай! Добре.
Бягам. Уху, то дали... Дали се убива по-трудно? Дали трябва наистина сценария, дали беше... Не знам, за първ път играе тази игра всъщност. Дали сценарият беше да... Ако слезна пак... Пак! Деба! О, май ще почнем от начало. Охо! Да, трябваше да избягам нисто. Fucking luck! Какво става, Клер? Клер! Извинете ме, госпожо. Какво се случва тук? Къде се намирам? Клер? Говори със Седа, моля те, тя е нашият лидер. Ти ще разбереш всичко. Fucking woman. Fucking... Бих ти изнасилил в този ъгъл, ако имах тази възможност. Добре. Не мога ли да изнасила, ограбя и изнасила? А! Ей да! О! Нямам... Добре дошъл! Пожелаваме ти си прекалено забавно тук. Каза, какво говориш? Какво е това място? Това е... Чистилището! Ти умря наскоро! Какво? Не! Това не е възможно! Да, така е. Всеки човек от Ракун Сити се намира в това място. Силните запазят своята хуманна форма, но другите... ти ще разбереш. Няма място как да... Няма начин да избягаш. Ти само ще се луташ и луташ. Това е всичко. Това, което правим е откакто пристигнахме. Всяка врата води до погрешното място и трябва да използваме всичките си ресурси, за да оцелеем. Не! Това не може да се случва! Ханк, най-после ме уби! Това копеле! Сигурен си, че няма начин да излезнем? Е... Може би има един начин да напуснеш това на място, но... Но нещо като фантом е цялата история. И не знаме как да стигнем до това място без да ни убият от тези чудовища или без да се изгубим. Аз ще го достигна! Има прекалено много чудовищни същества навън. И ако те убият, няма да има друг шанс за теб. Не ми пука! Аз ще убия тези чудовища и вие всички ще ми помогнете. Аз съм в състояние да го направя. Това е лоша идея. Ще ти продадем оръжия, ако ни носиш червени камъни. И ще се опитаме да ти помогнем с по-трудните стаи. Не се губи в този много комплексиран лабиринт. Ще презареждам оръжията ти за безплатно всеки път, когато ти трябва. И мога да ти продавам и портативни амуниции, ако ми носиш червени кристали. Същите хора, другите хора също могат да ти продават някакви неща. Добре, Богдане, айде давай тука, че ми писна да чета. Да, искам. Ама тая защо... А, тая ми дава, че само това. Я да видим какво ще ми даде сега. Господи, колко интересни схеми е на мисля този резервил Nemesis 13. Ти, Клер, какво ми предлагаш? Не си добре, нали? Мога да ти продам малко... За едно такова ще... О, искам аптечка веднага. Веднага взема аптечката, защото тия ликари ми обрязаха топките. И това не е много готено. Добре, кажете ми откъде да започна, какво се случва, да карам ли наред, да не карам ли? Не знам, не съм сигурен. О, тук влизам там, това е вече в лабораторията на края.
Що за... О, стой. А защо те си хача патрона? Това вече е зоната по лабораторията на крайна играта Resident Evil 2, приятели. О, да. По-слава версия на Desert Eagle трябва да бъде... Какво? Много бързо. Трябва да бъде близко до това да убива всичко. Добре, хареса ми как звучи. Комбинеще. Няма ли други муниции тук? Не. Това е в последната зона. Не, влезнах във вратата, не. О, съжалявам, ама... Ден, т.е. Каушен. Ето, аз така си и помислих за Бога. Богдане! Не, Богдане! Не, Богдане, какво за Бога се случва? Така, тази версия не съдържа тази стая. Ако завършиш цялото демо, използвай F9, за да излезнеш от играта. Ебе, жалко Богдане. И тука не мога да продължа. Само при коченцата. Fucking stupid dog. Eat my shit, you fucking... само две. Какво за Бога, иска ми се да имаш повече възможности в тази игра. Но за сега, уви, ще играем само демо версия. Съжаление, в демото нямаме YouTube да минеме. Добре. Добре, добре, добре. Няма какво повече да правим в тази зона. О, Леон! Боже господи! Как не го видях? Айде, Леоне! Какво ста? Трябва ли ти да се запишеш? Да. З...
за съжаление нямам откъде да ги взема. Е, Леон. Бога ми, опитах се. Няма нищо тук. А ти коя си? Коя беше ти? Я да видя. Рита. Здрасти! Ако ми дадеш медальона, уж ще ти апгрейдвам оръжието. О, супер! Да. Но бога ми, нямам този медал. Ами... Преклено тъмно е, за да видя навън. Не мога да мина. Добре, как да използвам това радио за Бога? И тук няма да, не мога да продължа. Защо? Защо за Бога? Сега трябва да се върна обратно ясно. Добре. Рита, надявам се да намеря този медальон скоро, наистина. О, тук отиваме в съвсем друга зона. Немезис. Голяма грешка. Така, приятели, чудя се как да продължа да се кача нагоре. Пак стигнах до тук, този път вместо аптечка си взеха нещо друго. О, тук мога да влезна идеално. Ей, стреляй, ма! Не, бати, пичо съм, закрием се, това трябва ми да дадат медал просто. Бога ми, добър съм! Бога ми, добър съм! Е, айде, ако ми кажеш, че няма абсолютно нищо тука. Ако ми кажеш, че от всичките тези зомбита няма нищо тук, значи ми казваш, че... Я виж ти как... Каква е била работата? Добре, добре. Това е зоната в източната част на полицейското управление.
Добре. Поне отметнахме още една зона, която можем да проверим. А? Фанали ме за... Колко имам? 8. Добре. Така, още една зона успяхме да отметнем и остана само тук. Да видим. Тук горе какво има? Загадка. Загадка. О, туфу. Туфу, ти какво ще ми дадеш? Конничила. А, конничила. Добре. Ако искаш, мога да ти изекувам от отрова. Не, не, не. Не е тофу, не. Коничева. Коничева. Добре, а това къде се мести, бе? It's a jukebox. The songs will often change. Yes? Сменя песента. Добре. Това какво е за Бога? Още един. Кой е това? Полицейски офицер. О, много красива тази музика. Виждали си моят едно рок. Какво? Загубих го пред няколко часа. Трябва ми. Ако ми го върнеш, моят едно рок, ще дам ключа. Добре? Ще се опитам, наистина. Бога ми ще се опитам. Бога ми ще вложи всичко от себе си, разбираш ли? Не ми дават нищо за Бога, нищо! Бога ми, крънцеви, добър мани. Добре. Приятел, в затруднено положение съм в момента. Влез ми малко в положението. Тези растения. Това се обикновено 5 пеперона няма да успея да го бия, нали? Добре. Добре, лошото е, че този молец
Този морец може да ми изиграе някаква шега. Дали в него е еднорога, дали не е? Какво се случва тук? Лидеро, напълни ме. Трябва ми само едно кристалче, нищо повече. Бога ми! О, много съм зле, бе. Успях. Те така се сакати. Така се сакати този пустиняк. Айде мри бе, Богдане! Ако не ми дадеш нищо... Ох! А? О, нямам помпа! Добре, идвам тук след малко. Дали ще ми стигнат 10 патрона, без да ме направи... Без да ме направи poison. Мамка му! Няма нищо! Куси го, куси го! Бога ви на клизма, успях да го убия. Помпата. Но то просто няма вече врати. Доколкото разбирам, просто няма повече врати. Еми... Поне аз не виждам някъде където... Хайде да стигнем! Така след като успях и двамата да ги шибна, време е да пробвам да... Стигат 7 патрона за помпата и това. Приятели, след тази комбинация виждаме, че това е тизера Resident Evil Mortal Night The Labyrinth. Надяваме се скоро да излезне новата версия. И да видим какви други неща ни е подготвило.
нашият приятел резервил Nemesis 30. А до тогава, до нови срещи, не забравяйте, ако искате и вие да го тествате това демо, линка е долу в описанието. Thank you.